Мой човек, Косама. Мъртленце, роб съм ти. Косъм бях. Виж ги! Насрали са се от страх! Или са страшни газари, или са много тъпи. Мъртво тъпи. Кажете, бе, курортисти. Кога викаш ще излеземе на вечеря? Край на седмата маса. Сташ, къде е Беки? Тия се бати селените. Ески. Нали сещаш надбягвания за лози, мацки и Монако? Колко? И запомнете, Аспарух е моя болит. Чакай, малко. Извиняй. Ако позволите, мадам. I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He was black and I was white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot me down. Bang, bang. I hit the ground. Bang, bang. That awful sound. Bang, bang. My baby shot me down. Put the ball floor! Косъм, що се прави, че те няма? Не се криеш нещо. Косъм, отваря, защото почвам да се нервирам. Чуваш я, момче? Здраво, кажи ми само от колко време, за да знаем какво имате. Колкото пъти ме питаш, ще ти отговаряме едно и също. Колко пъти съм се застрахал за тебе, бе? При всички ти избрани. Дай ти кога не си ги предал! Правите си има на грешка! Питайте Страхил! Питайте Страхо! Страхил вече нищо не мога да каже. Какво? Вие луди ли сте, бе? Как може да си помисля, че ви предам, бе? Вие сте ми като братя! Ами, Беки, после като ни изведоха, изчезна нещо. И ще се държиш прилично. Ясно ли ти е? Това е лично сега. Ей, хуморист, искаш ли ти взема и зъбки на тебе, а? Да ти имам въпросите на тебе.
Ако трябва в оня смисъл се наведем. Пали бързо, вътре има засада. Пали! Назад! Кока, ако веднага не влезем, ще стане страшно. Ясно ли ти? Победителят ще бъде само един! Аз ще е свинята просто. Поне веднъж заради мен. Знаеш ли какво? Един ден, като ми дойде времето за... ще ме ядат само за едно. Само за една. Ти спи поне 5. Ще ме ядат, че с тебе не се получиха нещата. Здравко. Като си затворя очите, виждам само една жена. Теб. Казах е, Марто. Истината. Не говори! Видя ли? Отървах се пак. На косъм. Косъм!